Има няколко неща сега в тази държава, за които не трябва даже и дума да става. Но когато си мълчи, живота просто си минава и място за теб в него не остава. Мисля да започна да говоря за онези така наречените главорези. Тяхната организация ма е най-добрата, защото теб намира даже скрит в земята. Някой ден живота явно ще се промени, може би ще стане малко по-добри. Надявам се, приятелю, на теб да се прости и нов човек в теб да се роди. Иначе всеки пее за коли и за пари и за това колко са прости повечето жени. Знам, че от тези думи някой го боли, нали? Боли, може би. Обаче пак повдигам въпроса, защото такива мисли в себе си нося. Как и кога България ще се оправи и няма ли с години това да се забави? А на нашият народ явно му е дрот, по цял ден да спи и да играе белот. И от 8 милиона тук на тази земя всички да се мразим с открити лица. А дали са прави онези с техния зов, че не може да се пее само за любов? А какво опитам аз, не остава в този свят, когато дебнате навсякъде и жертва си пак. И някой там те обира, защото не намира сили себе си сам да избира. Тежкото време да се боли до край за малкото добро в нашия край. Надежда. Въпреки това изглежда, че ни подвежда и всичко някак си по-малко вече се руши. Светлината изчезва от нашите души. Колко дни до сега отпреди сме вярвали на хиляди лъжи, но кой ще накара всеки тук да работи, без да мисли как друг ще изработи? Казва, че върви напред, бъдещето сме ние, но как като всеки гледа пак да се напие от толкова дрога, алкохол и трева? Новото поколение си отива от сега и с този ред на мисли времето е малко и бъдещето светло, струва ми се все по-жалко. Така мисля, разбери и за моите думи, прости. Отново на безумно изпитание, без колебание, с постоянно желание да се бори до финала на това състезание. Тук ставам друг, на всички на пук. Да говоря, струва ми се, вече доста е опасно. Даже съм наясно, че карам доста бясно. Животът ми е отляво, а смъртта е отдясно. А доброто е там някъде. Къде? Погледни, не виждаш ли? Не. Разбирам, кой ли вижда с затворени очи, от които никога не потичат сълзи. А друг го прави за повече пари, за които в гроба ще влезе дори. После да не би на дявола ще плати, само и само да продължи.